излизам с нея, излизам с нея прямо днеска за първ път и нарочно ти ми ще направи експеримент. Какво ще правиш ти с нея? Не може тя да не ме познава още и да първи или на втори ден да почне с свърлена. Такива не ги... Тръзгях. Значи, такива проверки не са ми правили на мен. Моята схема е Милано, Париж, Рим. Ти си имаш твоята програма, аз си взимам... Даваш там картата и... Кешлора пара или карта без лимито, аз си ги знам къде са. Отделно на това магазините си знаят и хотелите, в които да ги носят. И после им се радваме за дружно. Воля! Не е нужно да се ангажира един мъж с женски работи. Аз не обичам аз да обикам. И най-мраз да се депресирам. Аз не обичам сама да ходя. Време мина. Между другото, на мен вторият ми съпруг много обича да ходи с мен по магазините. Обаче поръчва си шампанско, носят му пепелниче, защото не прави сметки. Особено в Шанел даже му пращаха за Коледа картички. Понеже нямам доставки почти никакви оттам, даже и вкъщи. И той си пие шампанско и винце, как ти преглежда от тук, що е слязло от подиума. Много добре. Пък той като си пие, много щедър. И се движим, и се движим на едни и същи обороти. И двамата сме щастливи. Това е най-големият кеф как.